Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Тодор Белчилов, автомобилен състезател, който търси малко повече информация, смята, че тя ще бъде интересна за всички, относно новата мода в джантите в Формула 1 с използването на различни вътрешни канали и ребра. През миналата година Мерцедес бяха лидери в тази технология. Те за първи път използваха подобни джанти в Белгия по време на състезанието на СПА. След това в Сингапур видяхме и развитието на тяхните компоненти с отворите вътре в самите джанти. Сега наистина, особено при положение, че е забранено примерно преминаването на въздух през самите оси на предната част на автомобилите, а гумите станаха с по-тънкия протектор от 0,4 мм. Любопитно е това, че голяма част от екипите във формулата също се ориентираха към използването на подобен тип джанти, като на първо място в тях впечатление правят ребрата, които са поставени в структурата на джантата, чиято основна цел е преди всичко да минимизират турбуленцията, която се създават или иначе от въртенето на колелата, създават един много интересен слой, един филм, който не позволява на тези турбулентни потоци да влошават много работата на автомобила, да затварят до някъде тези вихри съвсем близо до колата, и естествено имат значение за охлаждането на самата джанта, оттам пък за охлаждането на гумите и на възможността те да прегреят. Сега не е ясно още до каква степен в по-голямата част от джантите също така има интегрирани вътре канали, които да отвеждат тази топлина, която се създава при работата на гумите. Но е факт, че действително голяма част от отборите работят именно в тази посока, и това ще е една интересна тема през тази година. Факт е, че наистина всички, виждайки едно решение при един от съперниците, започват да търсят вариант дали това решение не е добро и за тях. Наистина, предстои да видим развитие по тази тема. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.